кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Момчетата на Цветан Христов от клуба по борба Беласица Петрич се завърнаха от поредно успешно участие в турнир. Този път състезателите доказаха своята подготовка на тепиха на международния турнир Злати Динев Ройдев. Треньорът Цветан Христов е доволен от представянето на борците, защото конкуренцията е била завидна. 150 състезатели, общо от 29 клуба от страната и чужбина. В турнира участваха отбори от Македония, Турция, Гърция и Молдова. Ние взехме участие с 5 състезатели, като спечелихме 4 сребърни медала. Нека да кажем и имената на състезателите, които успяха да се преборят за отличията там. Значи започваме от най-малката категория. Ангел Кирилов, той се състезава в категория 38 кг. След това Атанас Костадинов в категория 41 кг. Денислав Тилев в категория 44 кг. И Смилян Стоянов в категория 57 кг. Те завоюваха сребърни медали. Господин Христов, свикнали сме някак си, като чуем името на Атанас Костадинов да го свързваме с златен медал. Какво не му стигна на нас? Честно казано, не му достигнаха 2-3 секунди. Така загуби, да. Това беше неговия съперник, който го пребори. Съперникът беше от Турция. Силен, не че нас кой е по-слаб. Част от борците на клуб Беласица Петрич са излезли на тепиха срещу съперници от по-горна категория, какъвто е случаят с шампиона Денислав, който печели титла на 38 кг, но на последния международен турнир излиза срещу състезател на 44 кг, уточни треньорът Цветан Христов. Самите момчета, носители на медали, казват, че финалните битки са били и най-тежките. Турнирът се проведе много добре, имаше доста участници и подготвени момчета в моята категория. Аз участвам категорията 41 кг и да. Няколко секунди те разделиха от златото. Еми да, можех и да го победя. Но... На следващото първенство заминаваш също уверен. Да. Еми аз направих от които 5 срещи, 4 победи и една загуба на финала. Не ми стигна много малко да го побежа. Кораф ли противник имаше на финала? Еми да кажем да. Денислав, и ти с сребро се връщаш в Петрич, което не е малко отличие, защото все пак да успееш да се качиш сред 150 състезатели на почната стълба е огромен успех. Ти доволен ли си лично от себе си като представител? Доволен съм. Коя битка ти беше най-кошмарната, може? Финал. Финал? Да. Срещу състезател от България или от чужда държава си изправил? България. На мен един турнир успешно. Имаше доста участници, които бяха и от други държави. Имах 2 победи, 1 загуба на финал. Всички тези състезатели от клуба по борба Беласица Петрич се подготвят и за участие в държавното лично отборно първенство в град Сандански, което ще се проведе от 19 до 29 април, анонсира треньорът Цветан Христов. Нашият екип пожелава успех. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.